тато на работа, а? Ими не, отде се даваш ли дека едната? А? Дома ти, слезел си дома. И под сега бях дома. Не ли си дойде така? Дойде си, ама шо не иде? Шо, чекай, те леза дома. Моля ли? Работа има ли тук? Не. А в Йона спаял я. Каква работа, бе, работа? Абе, како за нас без да има. Ветри вреки ти има, може. Не знам какви вреки има тук. Дай неколко пара. На магарата хубаво, нека ли го? Нека са пари. Покофаните. Мара, яда ли? Одека аз тия пари на мене? Аз даде за 5000, така и за струя, за вода. Ой, Маре, баба ти да ядеш. За кучета. Ой, Кайрос. Кайрос. За мъртви и толкова пари. Кайрос, оди, Кайрос. И на Стефан не съм му дадела. Ой, Кайрос. Ага. Баян! Ой, Кайрос, ой. Има ядейне. Има я? И ой, Малко беше помилен. ой ки да ядеш. И манче. Ой. Ай. Тя да провиде, днеска нищо. Дай бе да апне малко, ти па не аз тръви. Що бе кела? Яде, яде. Дай. Гледай как гледа. Нека гледа. А? Ти дам на... Фърли малко. Да не изподува. Ти се подуя. Ти се подуя шо? А? Дай сиренце. Отсувия. Сега настравия, шо? Манджа малко беше половин пиксе. И още е гладно, нали гледаш? Още е гладно, още. А? И шо? Така правиме волки, така корми. Комагара па на. Ми леп са изтъкнали. И са бавали по един цел изядвана. А аз не леп подена. Да, бе, да. А, жал да. Ма ти ядеш како вол. Sad ти нека на 5 лева донесе и колко донесе от едно пълна кесе. Такова плескавици, такви филии, сечени. Ти по цял ден лежиш тук, демек работила. Лежам. И да виж не дойде дали лежам, дали има трава. Абе, оди там. Види там травата шла. Абе, шо ти е? Пака жената синки деде. Вика, мажо ми иде, нищо не сработил. Викам, шо ќе сработи, троскат по навалян дек троскат. Абе, викам, му изпръска го шалани. Он вика, ще го скопам, аз съм изкопал, вика. Лозгата, вика, не са уредени. И аз не може да дойдам, вика, където си гледал. От работата и на работа влезе още. Абе, ти си лежач първа класа. А? Те болела го половина, не знам, са операция приемите. Дай бе, дай. Ай, Маре. Я бавровски да ядеш. Знам, на мен даване. Ай, сега сиренцки да. Тортичка сакам, не, викам там торта, бе. Тя да забори, бе. Абе, аз си направям, да не се хвата. Ама нямам време. Морам се вчера, па изморих се. Дай сиренце малко. Давам я. Гледай как те гледа. А? Дай бе. Малко, бе. А? Манджа малко, бе. И не повида. На. Все е гладно, а? Гладно. Виж, там пагят такова, няма нищо да остава. Шо яде? Треси, вишни шоки на. Не. Не. А? Ябълки имаш тук преди и аз и ябълки.